И здравейте хора, днес пак ще няма на Майнкрафт в Трета България. Цялото ми на спаун. И ще сме с айронка. И сега... Някой ще ме удари, казвам. Какъв си ти? Изтощен. Това е роденичка. Богат на голен подушък, това е други. Е така или така върху. То ме няма правилно. Ако съм известен към... мила ли такова? Някой беше написал в коментарите с Емела Чонковата и благодаря на този, който беше написал в коментарите с Емела Чонковата, защото наистина помага. Кръстия... Да, не помога. Майче. Мисля да подобрявам малко хора. Защото се там не прилича на хора. Ай се... Хубаво подобряването няма пълен един пълниче. Я тук, ако някой има тапчества да се положи и тук 4 тапчета ми трябва. Я живея с тъйто, така че ми трябва. Да сложа ето така. Отгоре мога да сложа. И ето. Там. Да. Общо взето телефон да го направим в такова. Правилничките, може да има някаква друга. Така тройка. Мариана, ако гледаш този клип, да бе, Edge Gaming, ако гледаш този клип, да знаеш, взимам протекцията на 20 минути и панталон. Добре. Пъти късметлията е това. Вижте само какво пише. Хора следно две сайти и дълката излязох с бутуши протъри и лек. Според мен не е вярно, но е каре. И пак, никога няма какво ми взел пътата. Ще да го близна. Ще има това направя. Хората и денички. Да върне малко силно. Това един пичага ми ги даде. За което ми благодаря супер много. И е това искам да се върху, но не знам дали не съм мисля. Много спи. Планчан, прав. Не планчан. Изтятелко 15 лева. Аз бях елит, докато нека. Капак ми карам на акаунта.
Бъдете изпразнени инвентар, като закупите някъде. Имаш 5 хрона тук, или бяха 4. И това искам да го купя. 12 лева нещо да. Не покриваш подаръци, а имаш NFC, Ender 60 каквото. Ти за Bedrock, ти за диаманта, ще те енчант бъдъл. Това е най-яко. А като ви се че, титана да липи ли едно, ви се маха яко пише да спамат. Това вече е буквално уникално нещо. Да ти дадат няколко така Bedrock, 2 стъпили едно, Болшайното тип, Prime Titan, Legend, World, Elite и VIP. Аз бих, ако бях Prime, щеше да... Ти тук би казал имам без Prime от такова. Да, ако бях Prime бих дал китовете, смисъл, не китовете, кит, Prime, Titan и Legend, ще ги издължа всички World от останалите и ги дам. И той теже около удар. Ето му се тъжни живот, като вече няма никой. От две в много право. Излизай бе, излизай. Дебил, разкарай се. Опа. То не мога да го убия. Ако взема продавачите, ще мога да го убия, но няма смисъл. Да, извинявай, че тук да направя нещо просто. Тя няма супер скучно пъца, където са слушалките на много говорене. И е супер скучно и не иска да играе и да. И ако го гледаш толкова, ако гледаш този клип, да го видиш. Как мога да не ти си пъцата по слушалките, да идиот? Ето ще няма пари да си купи нови. Съм сигурен, че ще изгледа този клип. И за значи, ако гледаш, базикам се. Геймът 1204 блока, майко. Добре, как правят по толкова много килове? Да, представям някой да има 9236 кила и 26 умирания. Това ще е супер, това ще е велико направо. Възможно, по принцип, не знам, право. И почти не го правя. Почти не го правя. Добре. Мислям да ходя си изхарча пари. Стана Prime. Имам 50 лева от майка дали, които могат да направят Prime мене и да направят и там моят приятел 60 или 70 лева. Ако имам 70 или какво направя Prime. Не знам дали аз ще направя. Бе, този конзал ме убива, няма стакан да убива. Да, вие чакай, аз запускачам. Като си имам план бис, по-голото ми, аз продам голата ми да разподам. Вот логика, добре. По-голото ми няма